Здравейте, хора! Днес ще правим трети епизод. Днеска сега. Защото преди няколко минути правихме първи и втори епизод. Ще играем после на флапи. И видяхме кое изкача. Но беше лесно, пробвахме ги, Право изкрича капут. Не на флапи, а на там, дето трябваше да се цъка. Да. Да цъкнеш едно нещо и то ти изкача. Това беше странно. Цъкнеш котчище и ти изкача. Май защото си изгрешил. То би трябвало само да ти изкача. Не, там покаже на една картинка маймуна, че изкача, пък той е изкачал Нещо по-страшно от маймуна. някакво детенце. Не дете. Някакво като зомби. Това беше като на сморското, нали? Да. И от това беше... Има същите кръпчета. И от това дето беше като на мишката, от това дето се въртеше. С 100% сега ще изскочи някой. Според мен ще изскочи. Това тук не е хубаво. Хора, не едно паникьосвайте. Че ми ще вкара някой дрифтове тук. Има още едно. И с духове. Това вече на губа. Гачи трудното. Много бърз, много бърз трябва да си. Като стрела трябва да си. Това е трудно, хора, малко трудно ще се справим, затова искам ето това да ви покажа. Не, няма да го гледам. Ти не го гледай, давай ти знае. Аз го преодолях. Да. Давай. И хора, покажи, снимайте го. И що е така правиш? И само така си гледаш. Така беше. Не. Покажи на камерата. Ето така беше. Чакай. Споко нищо няма още. Давай. И така беше. Сега ще отдалеча, защото ще е доста страшничко. И ето. Това е вампир, дето има един голям зъб, другите са малки. Това беше и сега искаме да чуем. Сега глупавия човек. Flappy Bird, чакай, Flappy Bird, дето беше. Ето го, Flappy Bird. Това е най-якото. За мен това е най-лесно. Първото най-лесно. Подобно. И хора започваме. Гледайте сега. Беше изскочил нещо. Това беше изскочил. Добре, гледайте сега. Ей, това след това ще ви покажа. Ние го правихме. И беше лесно. Колко минути стана? 3 минутки. Аре. Това ще е някъде 5-6 минутки. Това ще е видео или повече, не знаем. Това е гачи лесното и хора, ето. Това е Flappy Bird. Там умрях. Беше отделе по-лесно. Паднати са най-лесното. Гачи. Няма нищо. Ние тук до 4. На Алекс му е лесно. Какво си мислите вие? Отделе от първия път го направи. Първия. Виж сега сигурно нещо трябваше да го следва, когато го прави. Не трябваше. Надявам какви клиповете в YouTube и за това. Сега. То път внимавай повече. Бал. Както гледаш бал. И последното. Гачи, точно на 6. То май беше тук до... Да, точно това трябваше. Тук до 7 това беше. Не до 8. Аз забравих. Ще видим. Ние го правихме до 6. Сега го направих до 1.
Чакай да не ви гледам. Спокойно, той е добър в тази игра. Папи бързо беше колко рекорд беше. На мен преди ми беше някъде 200 нещо. Да, бе, да. Да. Ма се отказах от нея. Папи Бърт има една игра, нещо фак Бърт, като вземеш един чипс, той почва някакви музики ще има. Мисля после да снимаме на уебсайт. Като цъпиш там едно копче и там ти пускат един уебсайт. И ето хора. Дига. И сега започва глупавия човек. Да, много смешно. Знаете, че хората, които очите им са разделно, едното наляво, лявото око да наляво, дясното око да надясно и значи, че са глупави. Да. Нашите някои приятели могат. Смал, ти. Какъв да бъде човек, аз си бях това. Първото най-лесно. Окей. Това е много лесно. Може да трепери много, защото го е страх. Защо е? Айде, момче. Къде се, момче? Айде, стига, бе. Все едно някаква машинка вибрира. Или телефон. Вижте като спука, вижте как все едно излиза човека. Все едно се вижда са лекичко. На големия балон се вижда доста. Дига. Има два еднакви. Това малко по-трудничко ще стане. И то трепери, затова не става. То трепереше, че се докосваше в балона, но... Ето. Гледайте. И сега последното е това. И беше много странно. Аз това го направих от първия път. Те бяха лесното. И пак. И гледайте, хора. Гледайте какво ще изкочи. Уа, губчо! И че не беше страшно. И хора, това ще е за днес. И чао! Чао!